Върнах се. Смутанячката е тук. Заповядайте, моля. Гадно място. О, съжалявам. Прислугата е в отпуск. Принцесо. Къде е той? Мечтала съм за този миг. Ти да искаш нещо от мен и да гледам как се гърчиш като червейна кука. Поласкана съм, че мечтаеш за мен. Аз не съм се сещала за теб. Очевидно. Ти си живееш идеално, нали? Живее си идеално, нали? А при нас дори не събират буклука. Виж, ако имаш сметки за уреждане с мен, давай. Няма защо да замесваш Бен. Може да е малко ненужно, но много е забавно. Чуй сега. Като майка ти има уловка. Ако биеш, Бен е свободен. Ще питаш ли, ако аз те бия? Мечтай си. И майка ти също си мислеше, че всичко я вкърпа вързано, а? И какво стана накрая? На 3. 1, 2, 3. Знаеш ли, на това с принцесата изобщо не се вързах. Вълкът козината си мени, но нравът никога. И да сложиш шапка на пират, пак ще си в спек. Ако пия, ми даваш жезъла. Сега, ако искаш сина на звяра, донеси ми жезъла на кръстницата утре на кораба до пладне. Ясно? О, ако проговориш, се сбогувай с момчето.